Ако ваш близък човек преминава през труден период от живота си и му се случват неприятни неща, никога не му казвайте, че това, през което преминава, не е отредено за него, че е някаква грешка и че този човек не заслужава това. Това съвсем не е така. Ако повярва на думите ви, човекът ще влезе в ролята на жертва. Ще започне да се самосъжалява, да се опреква, да опреква другите, да опреква целия свят. И да не може да си обясни защо на такъв хубав човек като него, видиш ли, му се случват толкова лоши неща. Това е моето мнение. Давам го като съвет и към родителите в това число, защото много често ние като родители сме склонни да казваме подобни неща на децата си, но това не е правилно. Когато нещо неприятно се случи, то се случва с цел. Идва да даде урок на човека. Ние се учим от грешките си. Учим се от всичко лошо, което ни се случва. Благодарение на лошите ситуации, лошите хора, ние израстваме, ставаме по-силни. Всички знаем, че е така. Аз не откривам топлата вода. Защо тогава трябва да казваш на човека, че това, през което преминава, не е отредено за него и че той не заслужава да му се случва? Не. Това е менталитет на жертва. Не правете децата си жертва, не бъдете вие жертви, не давайте такъв съвет. Това много ме дразни, понеже аз в момента преминавам през труден период в живота ми и вече няколко пъти ми се случва да ми кажат: ма Стаси, ти си толкова хубав човек, как е възможно да ти се случва такива неща? Това няма нищо общо с това колко хубав човек съм. Абсолютно нищо общо няма, повярвайте ми. Може да си светец, може да си... Даже тези хора най-много са страдали, замислете се. Замислете се, кои хора най-много са страдали. Именно добрите, праведните, хората с сърце, с разум, те страдат най-много в живота. И съвсем не ме очудва това, че добри хора страдат. Ще се очуда, ако видя лош човек да страда. Защото лошият човек... Не знае, че деля хората на добри и лоши, но ли не има хора, които предимно постъпват зле в живота спрямо другите. Нараняват ги. Тези хора са лишени от емпатия. Лишени са от съвест. Те не изпитват елементарни човешки чувства. Трудно им е да уважават себе си, то там тръгвате. Не уважават себе си. Когато не уважаваш себе си, ти не уважаваш и другия. Когато не обичаш себе си, ти не обичаш и другия. Не можеш да дадеш на хората нещо, което ти нямаш, нещо, което не носиш в себе си. Съвсем не се очудвам, когато чуя, че добър човек страда. Това е нещо нормално. Но не бива да поставяме човека в ролята на жертва. Да го съжаляваме. Миличкия, миличка, как може да минаваш през това? Така. Каква полза носи самосъжалението? Каква полза носи съжалението? С какво ще допринесеш ти на човека, ако го съжаляваш? Ако съжаляваш човек, това означава, че ти гледаш на него като на жертва. Сякаш той е неспособен да се справи с трудностите, които са на пътя му. Мисля, че схванахте идеята ми. Просто трябваше да го споделя. Хубав ден от мен.